For still, bro, I'll play for still. Йо, на изкочи Бени, ми говори, виж, той, Йоан. Кой? Бени на Биляна. Му еба майката, я на ней. Типа ти го купи. Чекай, давай не... Тя тролна. Иван, драги, изкочи, Иван, дойди. О, кръв моя. Защо го чекаш толкова? Ще се движиме, Кира, доста не ми мърчи се. Кар го е. Той с огроза да ти е там. Еден М24 има. Дензи. Тим се 20, ете го. М24. Бе, лева те пита? Лева. Имаш шлем тройка, не се хилаш до край. Не пикай више, брат. Доста бе, Кира, доста жити све. Шлем тройка имаш? Ако че те пикне, смири се да те погоди и ти погоди го и чао, прият. Погоди. Компир салата, брат. Колко ми стоят? 12. 12. Е, мисля, ги взимал я, Иван? Да. Не съм много як, не. Не трябва я кард играм, не, защо? Овой му е син на драги?